спирам да работя с рекламни агенции, ще си пускам сам рекламите. Това ми каза току-що един собственик на онлайн магазин за мъжка и дамска козметика, след като в рамките на една година вече сменя трета агенция, която му обещава 50 ROAS или ще му върнат парите. Шегата на страна, просто се оказва, че той познава клиентите си по-добре, отколкото агенцията може да направи проучване и съответно неговите резултати са доста по-добри. И говорихме си, предложих му да му направим напълно безплатен одит на рекламите, за да може да видим реално къде са опциите за подобрение и дали въобще има такъв шанс. Но той беше малко скептичен и напълно го разбирам. Сменил е 3 агенции, това е супер много пропиляно време и финанси и пропуснати ползи. Но го попитах, добре, как се свърза с мене? И той каза ми, видях реклама. Казах, добре, щом успяваме ние с нашата реклама да достигнем до теб с конкретния проблем, който ти имаш, защо не бихме могли да намерим начин да достигнем до твоите клиенти по абсолютно същия начин? И той паузира за момент и явно въобще не се беше замислял за това, че неговите клиенти не винаги знаят, че имат конкретен проблем, или ако знаят, че имат конкретен проблем, много често са пробвали вече други решения, които не са работили, докато той все още рекламира на клиенти, които са готови да купят продуктите му, защото знаят за тях и чакат добра оферта, но останалата, по-голямата част от пазара въобще не е на това ниво на осъзнатост. И след като му обясних за няколко минути точно как работи нашата система, в момента ще му направим одит и най-вероятно ще открием доста възможности за подобрение на резултатите му от платените реклами. Така че това, че сте сменили няколко агенции, не значи, че нещата няма да работят или че сте вечно затворени в бизнеса и ако вие не работите в него, той няма да работи. Напротив, има начин за всичко. Аз обичам да давам аналогията. Ако си пробвал една пица и не ти е харесала, означава ли, че никога повече няма да пробваш пица?